Алисън, какво знаеш за Източна Европа? Ние обикновено смятаме Източна Европа за един отделен блок и може би това е една нагласа от миналото. Едва сега ние започваме да осъзнаваме разликата, например, между Чешката република, Словакия, Унгария. Следващата пролет аз ще пътувам до Унгария и се надявам да ви опозная по-добре. И това не е само мое желание и на голяма част от нас. Що се отнася до България, бих казала, че хората не знаят много за вашата страна, освен нещо за София, и не мисля, че знаят нещо за историята ви. Наистина съжалявам, че е така. Стоичков. Вашият футболист, да, всички го харесват. Вашият отбор е много добър. А кое е най-интересното за туристите, идващи тук в Лондон? Зависи какво харесвате. Ако обичате да танцувате, има много места. Или ако обичате да ходите на театър, има къде да отидете. Аз, например, харесвам изкуството и в Лондон има много галерии. Но ако посетя София, може би ще седна в някое приятно кафене и просто ще наблюдавам хората. А би ли искала да споделиш нещо с нашите зрители? О, да, здравейте, ще се радвам да се видим скоро.